Здравейте, приятели! Това е началото на Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева. Благодаря ви, че в този хубав априлски ден избрахте нас и участниците в нашето предаване. Днес сме подбрали да звучат много и качествени народни песни и танци. В чие изпълнение ще са те, ще видите сега. Първи в това издание на Балкан Фолк ще пеят певиците от женска певческа група село Дряново, област Лъки. След тях ще ви срещнем с Петър Кирилов от Попово, една от младите надежди на българския песенен фолклор, народен певец и председател на сдружение Цветница. За днес планираме и участието на танцов състав тракийци от село Радиево, община Димитровград. В края на Балкан Фолк очаквайте и припомненето на четирите песни от класацията «Песен на месец април». Започваме днес с автентични народни песни. Изпълнителките са от женската певческа група от село Дряново, община Лъки. Дамите се представиха в седмото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Слушайте ги! Аз с Русица Чукалова се казвам, от село Дряново, община Лъки. Вие ли сте ръководителя на състава? Ръководител на състава, съставен от 2008 година до сега 10 години. Непрекъснато по сцените на България, непрекъснато с златни отличия и много се радваме за което. За първи път ли участвате в Еврофолк Жива вода? Да, тук за първи път участваме в този фестивал. Той разбрах, че е на много високо ниво и затова решихме да дойдем тук да се представим и наистина спечелихме всичките награди, които бяха възможни. Казвам се Йордан Топалов. Откъде си? От Лъки. И аз също съм от Лъки. Кой те учи да свириш на гайда? Ами аз съм само гайдар. Преди това съм ходил при Стефан Янев. Той ми е дал основата. Известен родопски гайдар. От втори клас може би свира на родопска каба гайда. Сега в момента уча в Пловдивски университет Паисия Хилендарски, специалност музикална педагогика. И ми харесва да се занимавам с тази работа и го правя с удоволствие.
Ще ви помоля да опишете носията на селото, отделните части, от кога датира. Ами носията е много стара, тя е от нашите баби, аз моята е от свекървата, тя, която си почина миналото година на 90 години. Значи това е от нейната майка, то сега не може да се направи, ние нито има кой да го изпреди това, нито да го изтече. Най-напред са чорапи, обикновено са носили някога цървули, ама ние сега не предпочитаме, защото като е мокро и чорапите ни са мократ и се разсипват. След това това се нарича риза, която е кенарена, наредено бяло и червено. Върху нея стои антерия, вълнена, много тъничко изпредена. Тук имаме горе елек, който е достатъчно украсен. Ето го, в пазвата. С различни пазви са, да. Тя е с пазва антерията, за да не се вижда, нали? Така има елек. Върху нея имаме, това е препаска. В нашия край имаме и родопския мендил, който имаме, нали, мендил, който се казва, а ние предпочитаме с препаската да пеем, по-оригинална, по-автентична. Тук това е кошек, който държи кръста. Отзад това са, това горе наричаме салта, и това за украса е ръкавели. Камерата. Покажете на камера. Ето това. Значи това е, ръкавелите не е в ежедневието. То е било, така е била мамата огиждана, когато е бил празник. А иначе това е реалното, затворената тук дреха. Забраждането също е много интересно. И то ли е празнично? Не. Това е, носила го е невестата. Тук има едно много интересно нещо, което се нарича тепелик. То е, моето специално е от сребро. Виж, може да видите. Да, това са го носили момите. Само момите без кърпата. И когато са станали невести, тогава им слагат кърпата. И това се носи, за да държи самата кърпа. Продължаваме.
След тази толкова интересна среща с певиците от родопското село Дряново, сега предстои да ви срещна, уважаеми зрители, с един млад изпълнител на северняшки песни. Казвам, добре дошъл в студиото на Балкан Фолк на Петър Кирилов, една от младите надежди на българския песенен фолклор. Народен певец и председател на Сдружение Цветница. Здравей, как си? Здравейте, благодаря, добре съм. Благодаря за поканата. Това е първото ти гостуване в предаването, но не участваш за първи път в Балкан Фолк. Зрителите ни са виждали и чували твои изпълнения и такива на групите, които ръководиш от участията им в Старопланински събор Балкан Фолк, в Световния шампионат по фолклор. Освен това, творческото познанство на екипа ни с твоята баба Елена Коева е наистина дългогодишно. Използвам случая да поздравим и нея. Да кажем още, че вероятно именно от нея ти наследяваш този интерес към фолклора. Така ли е? Семейната среда ли е първопричината да си това, което си днес? Така е. Разбира се, че в всяко едно израстване на един човек и още от неговото раждане, средата и семейството са първите носители на това как той би се развил, каква насока биха му дали. Така стана и всъщност и при мен. Музикалната среда, която винаги ме е заобикаляла, и семейството, това, че са музиканти и танцьори, няма как просто погледът върху това, с което те се занимават и предаден върху мен, да бъде някакъв по-различен. Песните, които баба ми винаги е изпълнявала и които с трилото, трио Агра, в което тя пее, и походенето по сцени с тях, така любовта към фолклора ме е подтикнала и занапред и ми е дала едно хубаво стъпало за моето израстване. Семейството е основата, но кои са твоите учители в пеенето? Тези, от които си се учил, предполагам и продължаваш да се учиш. Разбира се, човек винаги трябва да продължава да изгражда себе си, да надгражда това, което е постигнал до в момента. Моите учители в началото е било семейството, както казах, след това вокалните педагози, с които започнах да работя. Това са Йордан Габровски, Русица Пенчева, Христо Христов. Хора, които ми дадоха началното стъпало на моето изграждане и така правилната ориентация в сферата на българският фолклор. Мисля, че всеки един изпълнител трябва да популяризира песните от неговия си край. Мисля, че всеки един певец е не напразно роден или живее в този край, защото трябва да представя тези песни, трябва да ги съхранява и да ги популяризира. Песните трябва да бъдат докосващи сърцето на изпълнителя, за да можете да бъдат представени от него и предадени на публиката по най-добрият начин, за да може да докосне сърцата и на тях, а пък публиката за нас, изпълнителите, е най-важната. Много хубави песни има Северняшката област, но са леко така позабравени, непопуляризирани. Всичко отива в македонската фолклорна област. Много тракийски песни наблюдаваме. И ето, че аз точно тези песни искам да представя пред публика, доброжанските и северняшки песни, за да се види, че все още фолклорът и в Северна България и като цяло културата в Северна България имат някакъв възход. Какво е характерно за северняшките песни? Какво ги отличава от останалите фолклорни области? Може би орнаментиката, която така различава всички фолклорни области, начина на самото трептение на гласа. Защото нашите песни са по-еднотипни, северняшките. Звучат леко монотонно, нямат голям тонов обем. Докато, примерно, едни тракийски песни с богатите украшения, които те имат, пресъздават съвсем различно звучение на песните. Но това по никакъв начин не отстъпва. Сега ще те помоля да изпееш една хубава северняшка песен, предполагам. Но преди това ще те помоля да ни я представиш. Какво си избрал? Песента е Две ради. Една песен, която така стана емблематична за моят репертуар. Аз се направих малко по-различно. Песента много се харесва от публиката. И се надявам и за вашите зрители също да бъде харесана. Благодаря ти. Заповядай сега пред микрофона. Уважаеми зрители, в следващите минути, както разбрахте, ще чуем една от песните от репертуара на Петър Кирилов. Thank you.
След това изпълнение, разговорът тук в студиото на Балкан Фолк продължава. Слушайки те, си мисля, че вече си готов за собствен албум. Планираш ли да издадеш такъв? Често задаван въпрос ми е това за албум. Може би първоначално сега предстои да издам един сборник с едни хубави песни от Капанския край и като цяло от централна северна България и по-източната част от градовете Бяла, Русе. Градовете, които са близко около нас, които са така с един много специфичен фолклор, беломорски, харцойски, капански. Мисля, че това би било на първи етап в моето изграждане, така като първа цел, която съм си задал. Имам песни и за албум. Може би така до към края на годината прогнозирам, ако мога да събера тези песни и да ги издам. Но пък този сборник ще включва едно такова красиво разнообразие на песни, които до сега са незаписвани. Той ще бъде на книжно тяло. Точно така. Ще бъдат нотирани на песните, защото знаем, че сборник без нотация след време не може да послужи, защото възрастните хора и хората, които са го издали или записали, се заминават рано или късно и само остават едни текстове, които нямат реализация след това. В началото на предаването те представих освен като народен певец и като ръководител на фолклорни групи, но и като председател на сдружение Цветница. Разкажи ни повече за самото сдружение, кога го създаде, защо? Сдружението вече пета година, откакто функционира. Идеята и мотото е да съхраним българският фолклор, защото смятам, че е нещо много важно. В сдружението има вокално трио, Цветница, които са участвали много пъти на Балканския шампионат, на Европейския. Танцови състави също. В момента вече открихме и детска школа, която се занимава с изграждането на млади таланти, на деца, които искат да се развиват в сферата на песенното изкуство. Много си млад, но визитката ти от постижения и дейности може да бъде наистина дълга. Ти си сред главните организатори и на Националния православен фестивал, чието второ издание ще се проведе през май в родния ти град Попово. Няколко думи за този проект, който също е много интересен. Точно така, както казахте, интересен, защото е различен. Защото не е нещо, което да го има масово в България. В България има такъв фестивал също и в Поморие, който вече е с дългогодишни традиции. Второ издание ще бъде това на 4 май. Той е под патронажа на Русенската света митрополия и с благословението на Светия Синод на Българската православна църква, предназначен за хорови и за църковно-славянски песнопения. Като тази година отдаваме почет и на професор Лилия Гюлева, която е и наша съгражданка от Попово, като даваме превес на изпълненията от български автори тази година и на детските хорове. Наближава края на нашия разговор, но преди да си кажем довиждане, няма да пропусна да те попитам и за нещо друго, с което се гордееш, и то с основание. Националната фолклорна среща «Автентичност и съвремие».
Колко издания има вече и малко повече за нея? Две издания. Тази година през 2019 ще бъде третото издание. Радва се на хубав успех, което мен като организатор може да ме радва. 220 състава бяха през изминалото издание. Каним изпълнители, професионалисти, 10-членно жури оценява всички изпълнения в рамките на 2 дни. Тази година отново ще бъде по такъв начин, като разширяваме обхвата с ревю на костюми. Ние организираме и майсторски класове и класове по народно пеене, фолклорни работилници за хореографска разработка, автентично хоро и за инструмент, което пък дава един допълнителен цвят на самата национална среща и на всички, които имат желание да участват и участват. Кои големи имена вече са приели да участват в нея? Миналата година при нас бяха Янка Рубкина, Калинка Сгурова, Галина Дурмошлийска, Стоян Варналиев, много други, които са в сферата на това изкуство. Тази година мисля да разширя така спектъра на самото мероприятие, да поканим и нови хора, и нови изпълнители, но ще ги запазя в тайна, за да бъде интересно и за по-нататък. Добре, и преди да се разделим, след толкова много проекти твои, за които говорихме, има ли нови, които обмисляш? Разбира се, че има. Идеите в мен така се раждат. И някой като ме попита как се раждат идеите, ми е трудно да ги обясня, защото те са понякога на куп. Нещото, което предстои също през лятото, е едно лятно училище, което ние ще организираме за млади таланти, ръководено от професор Светла Станилова от Академията за музикално танцово и изобразително изкуство. В рамките на 3 дни всички, които се запишат, ще имат възможност да научат методически как трябва да изпълняват песните и да разучат нови произведения. И заедно с това пък съчетаваме една приятна разходка в поповският край, освен образованието, образователната част. Всъщност двете неща ги правиме в съвкупност, за да може да дадем още едно добро стъпало на младите деца. И основно фолклорното училище е насочено към децата до 18 години. Благодаря ти за този съдържателен разговор и те желая успех на всички поприща, с които си се захванал. Ще те помоля да завършим с още една от твоите песни. Заповядай отново пред микрофона и да ни кажеш коя ще е тя. Мома се в гора изгуби, една хубава доброжанска песен, която записах и ми е подарена от Галина Дурмошлийска, една от певиците, които са и мои учителки. Уважаеми зрители, представих ви един млад българин, който е пример за това, че когато имаш желание, последователно работиш за него и любов към това, което правиш, успехите никога не закъсняват. Пожелаваме му много успехи за в бъдеще. Чарт.
е, приятели, след родопските и северняшките песни, сега продължаваме с фолклора от Кит на Тракия. Ще гледаме изпълнение на танцов състав Тракийци от село Радиево, община Димитровград. Петя Томова е художествен ръководител на формацията, на която ще се наслаждаваме в следващите минути.
Кога е създаден съставът? Преди 3 години, декември месец, началото. Тоест 2015. Вие ли сте създателя? Ами не, аз съм ръководител, а с помощта на председателя на читалището, на други хора от нашето село се образува танцовия състав. Колко души живеят в Радиево, защото ансамбълът не е никак малък? Над 1000. Това говори, че има голям интерес към народните танци, към фолклора като цяло при вас. Да, наистина е така. Много, наистина сме доста хора. 25 човека е целият танцов състав. Танцували ли са преди? Не всички, не всички. Няколко от 3-4, може би, от танцьорите са бивши танцьори, така да нарека, през комунистическо време още. Сега повечето са любители. За първи път от 3 години започват да играят народни хора и постепенно танци. Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Четвъртото издание на фолклорното съревнование ще се проведе от 9 до 19 май 2019 година в царствения български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат доказали се вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за пресъздаване на народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Участниците с най-добри постижения ще бъдат отличени с медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Заповядайте! Стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни през месец април. Гледайте и слушайте внимателно. Oh,
Ако вече сте направили своя избор, то гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Дайте своя глас на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Казвам ви довиждане. До следващия път.